Здравейте! Здравейте! Ние сме доктор Анна Богданова и доктор Иван Богданов. Обръщаме се към вас от нашия дом, където изчакваме да изтече 14-дневният период на нашата карантина, за да можем да се върнем там, където ни е мястото, а именно при нашите пациенти. Това е много труден период за нас, защото, както много от вас, не сме виждали близките си дълго време. Смятаме, че това е наложително за тяхната безопасност и се съобразяваме изцяло с въведените мерки. Считаме, че те са наложителни, тъй като много по-богати и проспериращи държави са с много по-обезпечени здравни системи, се оказаха неспособни да се справят с един враг, който няма лице, няма кауза, няма изисквания и с който не може да се преговаря. Една стара поговорка гласи, че народ, който не храни своята армия, един ден ще храни чужда. В тази битка ние изгубихме отдавна голяма част от числения си състав, който замина да търси щастието си в други страни. Не се подготвихме за нея с необходимата апаратура и обезпечение. Години наред здравеопазването ни не беше сред големите приоритети на силните на деня. Години наред здравеопазването беше възприемано като разход, а не като инвестиция. Предстои да и разберем каква ще е цената, която ще платим за тази липса на далновидност. Единственото, на което се надяваме в този момент, е хората, от които зависи, да бъдат взети възможно най-адекватните решения, да надраснат егото си, личните си дрязги и амбиции и да върнат доверието, което нашата благородна професия заслужава. Надяваме се тази война да приключи поне веднъж в нашата нова история с парад на победата, а не с поредният паметник на незнайния войн. Към всички се обръщаме с апел за разум, спокойствие, дисциплина и съпричастност. И това ще отмине, но нека поне този път научим уроците си, да започнем да ценим наистина важните неща, като здравето, образованието, семейството и дома си. И то този, който отвън тези четири стени, които по стечение на обстоятелствата в момента ни пазят едни от други. Искрено се надяваме в тази битка, освен вируса, да победим и алчността, егоцентризма и глупостта. Бъдете здрави! Бъдете здрави!